чуди. Ма тук не са хата. Много малко тенчера си хванала. Тя... Даря на такъвто. Ти обичаш булука, па си взела тая малка тенчера. Да... На Битюренската на такъвто да правим. И Яна седя там много докъсно и нас арари към баща Ивана. Ивана върна, кара и чучу, мене утре като ми ма чакат. Че като разбра всички ти, ама тогава къде ги пеках, па така хубаво и станаха. Трепа за да едат. Горанови бяха тука, такъвто Иванови бяха тука. Това на чия Битюренска? На такъвто вие не бяхте тука и вие, ма. Кажи на чия Басма нямаше па я, хоца бъркам. На Ленка, на Ленка да беше. На Леони нос. Ма те тогава всички ти дойдаха. Чего ти казвам? И ти катма след катма, катма след катма? Ами, пеках и нас арах, те като дойда, река, вземайте веки вие, я не мога. С кома снимаш при? Тя обича като мене да бави. Я Калина, кажи на Леля Мали за One Monkey Two Monkey. Ти кажеш ли, мамо? Да. Няма ли да кажеш? Чуй. Това е нещо, което никой не го знае. Да се отдиха ли се баба? Леля ходи на английско-немска детска градина. И част от учителите им говорят на английски, част от учителите им говорят на немски. И тя, нали, двата езика, на който говори на английски, отговаря на английски, на който говори на немски, отговаря на немски. А при мама и тати на български? При мама и тати на български. Браво, от сега. Дай разкажа. Няма нещо. Това е много голямо впечатление. Трябваше от време на време ползвам английски. Я кажи на Леля Мария. Леля, че нали ти ви говореше на английски? Да. Вече съм забравила. Да, Леля Мария е била в Ливия работила. Там ми беше донесла страхотни рокли. На тебе ти изпратих, нали помниш каква красива? Да, една красива? страхотна червена рокля. Една ли бяха, две ли бяха, но бяха две. Не знам за това. Те всъщност направиха училищна екскурзия по случай завършването. Къде обмяна? В Германия. Два класа, всъщност неговите трети клас. Заведоха ги от Германия учителите. Имаха пикник, пекоха си наденички в гората, на открит огън. Правят всички тези неща, които са приятни за децата. Пък и за възрастни. Аз виждах и нея в Фейсбук и беше много добре, занимаваше с Пенго тогава. Ама виж сега, тя се търси някакви воздушници. Нужда да се разговаря. Не е въпроса само. Тя кога беше в професия? Ами тя да беше най-хубавите сме яли. Я кажете как бяха кътмите. Кътмите бяха... Да, дойте друг път, я и си ги направи. Така. Ще никой. Сега кътми. Кой ще цунка баба Дена? Аз ще цунка баба Дена. А, Калина ще цунка ли баба Дена? Не. А къде е яйцето? Аз съм въздушна. Тя си има баба Мария. Такова баба Венче. А къде Аз съм мама веке по-назад. Къде е мама яйцето, дето баба ти даде? Това е яйцето. Ти храни ли кокошките? Да. Дед на храни кошките. А катери Това ли е по плати. трактора? Да. И на трактора се накатери. Кара ли трактора? Да. Качили са там, а я не крескат към срама нещо да направи. Те съдят само нещо.